Да, пичаги. Това нещо... Това е клин. Днес бях с клин на тренировка. А що клин? Защото има тестова седмица жил-жицо, т.е. месец. И пробваме нещо ново. Запътили сме се към Русе, пичаги. По един специален повод, но някой друг път ще ви осветля за него. Забелязали ли сте, че Пенчо като включи камерата и почва да мълчи всички си? Това е шот на никой не му се влиза във влог. Тръгнал съм с фитнес маняци на път. В този влог ще си говорим за фитнес и за тренировки. Като цяло добре, че почнах фитнес, защото още тях да съм 110 кила. От каратето наистина се сваля, обаче от фитнес се сваля по-добре. Ей, това момче ми направи програмата. И аз като цялото съм фен на фитнеса, обаче поне за мене... Не на глада. Не е на глада, да. Той е фен на фитнеса, ама не на глада. Фитнеса за мен човек, е място, където да си сложа слушалките, да влезна в моя филм и да си гонят целта, към която съм тръгнал, брат. Отиваме да направим един фитнес, пичаги. Но преди това да си изпием протеина. Като цял, пичаги, цял живот съм тренирал нещо. Като почнем с каратето в детската градина, което не взехме много на сериозно, защото си дете в детската градина. След това съм тренирал спортна гимнастика. Батути, скачаш, въжета, беше жестоко. Първото сериозно нещо, което се хванах да тренирам, всъщност е айкидо. Като всички японски бойни изкуства учи на много дисциплина, уважение към висшестоящите, към сенсеите. Принципите, на които те учат бойните изкуства, могат да се прилагат, може би, във всеки един аспект на живота. И с айкидото приключих, защото брат ми спря да тренира, приятелите, с които ходихме, спряха да тренират и това беше края на това бойно изкуство за мен. Това беше момент, в който се бях отпуснал супер жестоко и когато се погледнах един ден в огледалото, си казах, копале, това не мога да е тяло на 20 годишен човек. Затова това, което направих, е да почна фитнес. Както ви споменах пак по-рано, фитнесът обаче за мен е леко скучен. Защото ако нямаш някаква цел да гониш, някак си само това вдигане на тежести в залата, поне за мен се обезмисля. Аз не искам огромни канари с мускули, огромни рамена, гърди и така нататък. Искам просто да съм във форма. И спирайки с фитнеса, започнах да търся пак бойните изкуства.
Следващото нещо, с което се захванах и си казах, че просто няма да се отказвам, това е карат. Едно от нещата, които предприех е просто да отида да се запиша сам. Не знам вече колко години станаха откакто тренирам, но създадах изключително силни и готини приятелства. Бях по лагери, в които участваха стотици страни. И е много готино да тренираш с хора от други страни и други култури. Като цяло обичам да се развивам в много посоки и не може само карате. Затова продължих с фитнеса. Тук от може би половина-една година се занимавам и с фитнес, а отскоро, някъде седмица-две, ходя на жилжицу. Бойните изкуства дават наистина много неща и според мен всеки един човек трябва да тренира, независимо какво. За мен пътя беше бойните изкуства. За някой може да е бокс, за някой плуване, за някой лека атлетика, шах. Но просто трябва да спортува. Айде да ви покажа още малко от Руса. You can run, but you can't hide. You can run, but you can't